بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Уважаеми брати и сестри, ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Нека да обърнем внимание на една от важните теми – пречистването ни по време на месец Рамазан. Всички ибадети, които извършваме в този месец, са прекрасна възможност за всички нас да се пречистим. Разбира се, ако изпълним по подходящ и правилен начин това, което се изисква от нас. Говеенето пречиства тялото от натрупаните токсини, дава възможност на храносмилателната система да отмори, да отпочине и да се освежи тялото. Това го потвърждава съвременната медицина и практика, но не това е целта от говеенето. Говеенето преди всичко е пречистване на душата и сърцето на говещия от рия, от показност. То е тайна между говещия и Всевишния Аллах. Мерило е за имана, за искреността и съвестта на говещия. Защото всичко това, което извършва говещия, го извършва заради Аллах Субхана ва Тааля, търси близост и награда и цели единствено задоволството на Създателя. Мъдростта от говеенето е да се здобиеме с боязън, която да стимулира нашия иман, за да изпълним повелите от Всевишния Аллах, и в същото време да се предпазим от всичко това, което е лошо, от лошите нрави и поведение и приказки. Всевишният Аллах казва: Естезу биллах, Я айюха лазина аману, кутиба алейкуму сияму, кема кутиба аля лазина мин кабликум, лааллакум таттакун. Ей, вие, които сте увярвали, казва Аллах Субхану ва Тааля, на вас ви бе предписано говеенето така, както бе предписано на предишните народи, за да се побоите. Това ще рече, основна цел е спечелване, здобиване с боязън, за да може да изпълниме всички повели на Аллах Субхану ва Тааля и да се предпазим от това, което е забранено. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: Ман лам яда каула зури вал амала бихи, фалейса лиллахи хаджа фи ан яда таамаху ва шарабах. Това е хадис, предаден от Абу Дауд, в който Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: Който не изостави словата, съдържащи измама и заблуда, и делата с тях, то Аллах не се нуждае от това да изостави храненето и пиенето. Когато изпълни говеенето както е необходимо, говеещия човек се подсигурява с боязън, може да контролира страстите и желанията си, владее себе си, показва дисциплина и това, че може да стои над физическите изкушения. Той е със силен характер и успява да се противопостави на негативните подтици и да се освободи от плена на злото. Така той пречиства себе си. Джабир, ради Аллаху тааля анху, казва: Когато говееш, нека да говее слухът ти, зрението ти и езика от лъжа, недей да притесняваш комшията, бъди снисходителен и спокоен, и нека денят, в който говееш, да не е като деня, в който не говееш, т.е. да бъде по-добър и благодатен. Говеенето, клането на намаза на таравих и нощен намаз, четенето на Коран,
са безценни източници на награда и са причина да се пречистиме от изминалите грехове и недостатъци. Расулуллах саллаллаху алейхи васалем казва: «Мен сам Рамадане иманен ва ихтисабен, гуфира леху ма текаддеме мин зембих». В друго предание казва: «Мен кам Рамадане иманен ва ихтисабен, гуфира леху ма текаддеме мин зембих». И в друго едно предание казва: «Мен каме лейлетул кадри иманен ва ихтисабен, гуфира леху ма текаддеме мин зембих». Който говее, който кланя нощния намаз, който срещне лейлетул кадр с иман и надежда, че ще бъде награден с иман в Аллах субханаху ва тааля, изпълняващ неговата повеля, и с надежда, че обещанието на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям няма никакво съмнение в него, това ще рече, че неговите предишни гюнаси Аллах субханаху ва тааля ще ги опрости. Зикира, дуата, тевбето са друг източник за пречистване. Раздаването на храна, ифтарите, садаката, зекята, фитрата пречистват душата на даващия от скъперничество и егоизъм, и на тяхно място се посяват семената на щедростта и великодушието. Джамията е и джемаата сплотяват сърцата на вярващите в добрите дела, подтикват ги към взаимна обич и уважение и ги пречистват от високомерието, злобата и ненавистта. И още колко плодове и ползи носи този благодатен месец. Затова нека да се възползваме по най-добър начин от всичко това. Всевишният Аллах казва: «Уама тукаддиму ли анфусикум мин хайрин теджидуху инда Аллах хуве хайран ва аъзама аджра вастагфируллах инна Аллаха гафурур рахим». И каквото добро да сторите отнапред за себе си, ще го намерите при Аллах още по-хубаво и с по-голяма отплата, и молете Аллах за опрощение. Аллах е опрощаващ и милосърден. Васаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух.